Уважаеми дами и господа, нещо, което дори да не е така, по случай и на септември, когато Горбачов е отишъл при Рейган и партньора му, че един турчен и един арабен прави проблем, те са казали, че са двама и така се разбрали правилно, относно разликата същото и винаги един ще бъде свидетеля, аз от телевизора, но няма съм точно аз човек, който носи отговорност и неговия приятел, всичко добро. Разликата, защото поради разни причини, но има една разлика, която я виждате също, с уважение. Не напразно така е направено, защото и те правят също, което май не гледате много телевизия и медии, и политик. И образование също. Всичко добро. Това е положително изказване, нещо добро, защото съм и от фамилията на Римската империя и Руската империя в Съветския съюз. И партньорство на Запада, поради простите причини, че аз никога няма посрама роднините си в Руската федерация и в Румъния. И в Италия, тези, които ме знаят само с това, но там няма никакъв човек. Това е. Аз съм един от италяно-българската фамилия и българско-руската фамилия и румънска фамилия. Никога няма ги посрама, ако има някакъв проблем, обаждате ми се. Знаете, с доста хора се познавам, но внимайте много, защото когато навлезете в моята образователна територия, тогава мога да ви взема и вашата територия, която имате, но по този начин се изразявам. Но за Сръщна България, София и Нью-Йорк общо за последните 20 години, просто са убити, роднини, не роднини, знаете, то се плаща, ако не е политика. Пък а събреш една статистика, събреш един буклук, международен и международни буклуци и долу горе ви казах каква е статистиката, така е. Това е което искам да ви кажа, всичко добро.